Юли е. Слънцето е безпощадно. Вие се трудите от сутрин до вечер, а доматите ви гният. Черни, корави петна отдолу. Това е вашата главна грешка за месеца. Гледате ги и се отчаивате. Мислите си: болест, гъбички, зараза. И започвате да ги тровите. Пръскате с скъпи препарати. Мажете ги с мляко. Поръсвате с пепел. Слушате съвети от хора, които никога не са пипали земя. Всичко това е безполезно. Нещо повече. Вредно е. Вие не лекувате. Вие убивате бавно. И почвата, и растението. Спрете. Веднага. Забравете всичко, което сте чели в интернет. Истината е по-проста и по-жестока. Това не е болест. Не е гъбичка. Не е вирус. Това е вик за помощ. Растението ви умира от глад и жажда едновременно. Нарича се върхово гниене. Звучи страшно. Но причината е една – липса на калций. Но не бързайте да тичате за калций. Проблемът не е в почвата. Калций в нея има достатъчно. Проблемът е във вас. Вие поливате нередовно. Това е всичко. Това е целият ви грях към реколтата. Един ден давате на растението да се удави. На следващия го оставяте да изсъхне на слънцето. Корените са в шок. Представете си тръба. По нея водата и калцият трябва да стигнат до плода. Когато поливате рядко, тръбата се запушва. Вода няма, калций не се движи. Когато излеете кофа вода, налягането е огромно. Водата стига до плода, но калцият по-тежък и мързелив. Изостава. Плодът расте, но без строителен материал. И клетките на върха, най-далеч от корена, умират, колабират. Това е черното петно. Гробище на клетки, умрели от глад. Сега разбирате ли? Няма смисъл да пръскате листата. Това е като да дадете вода на човек, чието вени са запушени. Трябва да действаме директно. Имаме нужда от спешна помощ. От лекарство, което ще стигне до плода за часове. Забравете бабините рецепти. Нужна ни е старата доказана агронаука. Решението се нарича калциев нитрат. Калциева селитра. Солта на живота за вашите домати. Не се плашете от името. Това не е отрова. Това е чист калций в най-усвоимата му форма. Азотът в него действа като транспорт. Ще го достави директно до целта. Ето рецептата. Запишете я. Запомнете я. Тя ще спаси реколтата ви. Не само тази година. Вземете една стара метална лейка. 10 литра. Нито повече, нито по-малко. Трябват ви 20 грама калциев нитрат. Това е една супена лъжица. С връх. Изсипете го във водата. Разбъркайте с дървена пръчка, докато се разтвори напълно. Водата ще стане леко студена. Това е добър знак. Сега най-важното. Почвата под доматите трябва да е леко влажна. Не суха, не мокра. Ако е суха, полейте с малко чиста вода и изчакайте час. С този разтвор поливате не растението, а само корена. Половин до 1 литър на корен. Бавно, за да попие, а не да се разтече. Не мокрете листата. Не мокрете плодовете. Лекарството се приема през устата, не през кожата. Устата на растението е в корена. Направете това днес. Вечерта, когато слънцето се скрие, или много рано сутрин, преди да е изгряло. Какво ще се случи? През нощта растението, вече хидратирано, ще започне да пие. Ще поеме водата, наситена с леснодостъпен калций. Калцият ще се втурне под тръбите и ще стигне до всеки растящ плод. Ще укрепи клетъчните стени. Ще спре гниенето. На сутринта няма да видите чудо. Петната няма да изчезнат. Мъртвото не може да възкръсне, но те ще спрат да растат. Ще се втвърдят и ще изсъхнат. Всички нови плодове, които се завържат, ще бъдат здрави, чисти, перфектни. Спасили сте бъдещето. Отстранете силно засегнатите плодове. Те само хабят силата на растението. Не ги хвърляйте в компоста. Това е всичко. Едно поливане. 24 часа. И кризата е овладяна. Не с магии, а с разум. Сега за превенцията. Поливайте редовно. Не много, но често. Почвата трябва да е като влажна гъба, не като блато или пустиня. Мулчирайте. Слама, окосена трева, стари листа. Мулчът пази влагата в земята и държи корените щастливи. Веднъж на 2 седмици давайте им превантивно същия разтвор, но по-слаб. 10 грама на 10 литра. Това е храна, не лекарство. Това е знанието на нашите дядовци.
Просто, ефективно, без излишни приказки и скъпи илюзии. Сега имате избор да продължите да се лутате в море от съвети или да вземете тази проста истина и да оберете най-сладките домати в живота си. Един от тези домати се реже, сокът се стича по ножа, ароматът на истинска храна изпълва въздуха. Това е вашата награда. Не само домати, а знанието, че можете да се справите с природата, да я разберете и да работите заедно с нея. Не следвайте модата, следвайте земята. Ако това знание ви е било полезно, абонирайте се. Тук говорим само истината, без компромиси.